Хей хора, сигурно вече чухте за новата ми книга 50 невероятни места в България, но днес идва поредната изненада, свързана с нея. За първи път от 2 години насам, скъпи приятели, най-накрая ще има представяне по градовете и среща с мен. Кани всички ви да се видим и запознаем в София, Пловдив, Варна и Бургас. Датите, местата и часовете виждате изписани до мен. Срещата е напълно безплатна. Вход свободен, както се казва. Ще се снимаме, ще си поговорим, ще разпиша вашите книги и ако искате да се подготвите, може да си поръчате новата още сега от линкчето долу в описанието. Благодаря ви много за подкрепата и хайде да започваме с епизода, защото знам, че нямате търпение. Албания е може би най-пренебрегваната балканска държава и макар да се намира близо до България, ние не знаем много за нея. Вероятно ви е позната фразата "загрява като албански реотан", но хайде да разбием предразсъдъците и да видим какво крие. Преди това обаче, дайте един бърз коментар долу, коя да е следващата държава за 50 невероятни факта. Да видим коя ще събере най-много гласове. И сега. Дехе тани ени гати перте пуф. Нищо общо с балканските езици, братче. За света тази държава е позната като Република Албания, но за самите албанци е по-позната като Република Шкипариса, или по-закратко Шкипария. Превежда се като земя на орлите и затова на знамето си имат двуглав орел. Общата площ на Албания е около 29 000 квадратни километра, а населението през последните години се стопява до 2,8 милиона души. Казвам стопява, защото повече албанци живеят извън Албания, което е световен феномен. Смята се, че по света има избягали 3 милиона техни сънародници. Така както гледам, ние май скоро ще ги догоним. Столицата Тирана е най-големия град в Албания с население от около 550 000 души. Името й всъщност идва от гръцкото Тирос, което означава млечни продукти. Смята се, че в миналото там е било средище за производството им. Тирана се смята за една от най-зелените столици на Европа и не страда от презастрояване, като повечето главни градове в постсоциалистическите държави, като София, например. Почти целият център на тяхната столица е проектиран от италианци през 1930 година. Бреговата ивица на Албания е 362 км и е съвсем малко по-голяма от нашата, която е 354. Те започват доста сериозно да развиват морските си курорти и туроператорите я подготвят за следващата България. 70% от територията на Албания е заета от планини, познати като Албански Алпи, подобно на тези в Централна Европа. Заради негостоприемността на масива в албанската му част, планината е известна още като Проклетията или Проклетата планина. Най-високият връх в Албания е Голем кораб. Сигурно ви се чува познат и това е така. Казахме го във фактите за Македония и този връх е поделен между македонците от едната страна и албанците от другата. Неговата височина е 2764 метра, които го нареждат на 4-то място на Балканския полуостров, след нашия Мусала в Рила, гръцкия Митикас в Олимп и отново нашия Вихрен в Пирин. Преспанското езеро е най-странното на Балканите. То се дели между цели 3 държави – Албания, Гърция и Северна Македония. Между другото, цяла 1/3 от известното македонско Охридско езеро всъщност е албанско. Албания е унитарна парламентарна република, начело с президент, който обаче се избира от парламента, а не от народа. И между другото, парламентът им се нарича Ковенди. Официалната валута на Албания се нарича лек и 1 лек е равен на 0,017 лева, което е по-малко от 2 стотинки. Лекът е разделен на 100 единици, които се наричат киндарки, а тази дума буквално се превежда като 100. Ако искате да си спестите някой друг лек, или аре по-нашему лев, може да използвате промокодовете за отстъпка за Ozon.bg, Clash11 и Zardes.bg, The Clashers. Въвеждайки ги всеки път, помагате много на канала, за което ви благодаря. Не знам как албанците ще се разберат с северномакедонците за Александър Велики, защото и те го смятат за свой герой. Албанците съкръщават името Александър на Лека или Лек
и оттам всъщност идва дори наименованието на валутата им. Те го имат изобразени на монетите си. Албания е мюсюлманска държава, като 59% изповядат ислям, 17% са християни, 9% атеисти и 15% отказват да назоват религията си. Това са данни от последното им преброяване. Колкото и да е странно, още една държава в света се е наричала Албания и жителите й албанци. Тя вече е изчезнала, но се е намирала на територията на днешен Кавказ, между Азербайджан и Дагестан. Възникнала е през 1 век. Също както северномакедонците, и албанците се смятат за наследници на много древен народ. Този път обаче на илирите. Според някои учени, албанците носят името на илирийското племе Албани. Подобно на България, Албания също е била под османско владичество и нейното население е насилствено исламизирано. Освобождава се през 1912 година по време на Балканската война. След това Албания се превръща в конституционна монархия, но независимостта й трае прекалено малко, защото идва началото на Първата световна война през 1914. Тя е окупирана първо от Сърбия, Гърция, после от Франция и накрая от Австро-Унгария. И така е чак до 1920 година. Тък му се оправят с сърбите и Албания започне да се развива и... Втората световна война идва. И този път държавата е окупирана от Италия. Така за разнообразие. Започва обаче усилена съпротива начело с комунистическата партия, водена от Енвер Ходжа. По-късно той оглавява страната и я превръща в доста изостанала тоталитарна държава. Той стои начело на властта до смъртта си през 1985 година. Между другото, след като Сталин умира, Енвер Ходжа отрича реформите на Хрушчов и се отклонява от орбитата на СССР в полза обаче на Китай. След това страната става все по-изолирана и по-изолирана и поддържа минимални контакти с останалия свят, дори и с социалистическите републики. Превръща се нещо като Северна Корея на Балканите. През 1991 година комунистическият режим най-накрая пада и страната се отваря за света. След цели 45 години на пълна изолация. Тогава международните организации са допуснати в Албания да изследват обстановката и тя автоматично се превръща в най-бедната държава на Европа. През 1991 година в Албания има само 3000 коли, които са били собственост само на висши партийци и офицери от армията. Днес почти всяко семейство си има личен автомобил, като най-предпочитаната марка там е Мерцедес. Сигурно сте гледали Top Gear. На 1 април 2009 година Албания става член на НАТО. През същата година подава и заявление за членство в Европейския съюз, но тъй като е сложена в една група с Северна Македония и те помежду си имат исторически проблеми, преговорите са сложни. Балканският полуостров не се слави като място богато на нефт. Но пък Албания опровергава този стереотип. Страната има залежи на нефт, според някои най-богатите в Европа, както и въглища и природен газ, но всички находища са слабо развити. В Албания все още съществува кръвно отмъщение за нанесена обида от един род на друг. За да не загинат в някоя вендета, много албанци, включително и деца, са принудени да живеят в изолация и в страх. Кръвното отмъщение при албанците си има име, и то е канун. В Албания има много малцинства, включително и българско. Дори в 2 села близо до границата с Македония са се определили и за българи, и за македонци. Но със специалната уговорка, че между двете няма разлика. Така, стигнахме до средата на видеото и ако всичко от тук ви е харесало, дайте по един палец нагоре. Пък ако искате, може да натиснете и бутона Thanks. Хайде сега обаче да продължаваме с още по-интересните факти. Хората с български корени в Албания са около 50 000 и живеят основно по бреговете на Охридското езеро. Там те не са подложени на държавен натиск, както е в Северна Македония, и са си регистрирали няколко организации. Знаехте ли, че майка Тереза всъщност е с албански корени, но е родена в Скопие под името Анеза Гонджа Бояджио? Не знам дали съм добре с ударенията.
Тя е единственият представител на етноса си, носител на Нобелова награда. В някои части на Албания, също като в България, кимването с глава означава не, а въртенето – да. Смята се, че този обичай идва от далечното минало, когато там е имало повече българи. В Албания си имат собствен Макдоналдс, или национална верига за бързо хранене, подобна на американската, но с името Колонат. Дори доскоро логото им силно е наподобявало това на Макдоналдс, но се е наложило да го сменят. Между другото, в Албания няма и никога не е имало Макдоналдс, което я прави една от малкото европейски страни, на които американската верига не е стъпила. Най-големият запазен амфитеатър на Балканския полуостров се намира в Албания, до град Дурас, който между другото по времето на първата българска държава е бил наш и е известен като Драч. В Албания има 173 000 бункера, построени по времето на комунизма заради параноята на Енвер Ходжа, че страната му ще бъде нападната от злия капиталистически Запад. През 1967 година същият Енвер Ходжа обявява Албания за първата изцяло атеистична държава в света и официално със закон забранява всички религии. Наказанията за нарушителите, хванати в църкви или джамии, били между 3 и 10 години затвор. Днес Албания е една от малкото мюсюлмански страни в Европа, редом с Турция, Босна и Херцеговина и Косово. Албания произвежда доста голяма част от електричеството си от ВЕЦ-ове, но през последните години настъпва суша и в момента страната се преориентира. Ръстът на туристите в Албания само през последните години е 740%. Въпреки безспорният успех в привличането на почиващи, в Албания има само едно международно летище, намиращо се до Тирана и носещо името Майка Тереза. Между другото, нищо чудно, че привлича толкова много туристи. Я вижте албанската ривиера до мен. Много от плажовете са все още непокътнати и незаляти от бетон, и между другото цените там са доста по-приемливи от някои други ривиери из Европа. В Албания основното хранене е на обед. Вечерите им са доста леки, като албанците основно консумират зеленчуци и чисто месо. Това между другото ги прави най-малко затлъстялата нация в Европа. Един от най-развитите спортове в Албания е вдигането на тежести. Страната има доста успехи в международни състезания, но за съжаление все още няма олимпийски медал. Албанците имат традиция за официална вечерна разходка, при която да поизгорят малко калории и естествено да поклюкарстват с съседи. Тя се нарича ксиро. Не знам дали го казвам правилно. Дори някои улици се затварят за автомобили, за да могат хората да си ходят спокойно. Ако желаете постоянно да научавате такива интересни факти, то абонирайте се за канала и цъкнете една камбанка, за да получавате известия. А книгите ми, изпълнени с мистерии, може да си вземете от линкчета долу в описанието. Благодаря ви! Ако случайно пътувате до Албания, се пригответе да видите страшно много плашила и то на най-необикновени места, като в градовете, например. Албанците имат поверие, че тези плашила ги пазят от завистта на съседите. В последно време обаче хората започват да ги заместват с плюшени мечета. Албанците са страшно недисциплинирани шофьори и всеки там си спазва свои собствени индивидуални измислени правила. Така че бъдете особено внимателни, ако ви се наложи да шофирате из Албания. През 1995 година в Албания е приет специален закон, според който всички граждани са длъжни да плащат данък за светофарите. Това обаче предизвикало протести на много населени места, включително и Шкодра, който е средновековен град с много тесни улици и в който няма дори един светофар. След като осъзнали, че са направили голямата потия, властите отменили закона. Националната напитка на Албания е раки, т.е. ракия, но е много по-силна от нашата. Тя достига до 60-70 градуса и някои от тях дори си пиват парвака. Албанците, също както северномакедонците, учат, че през средновековието са били под българско робство. Въпреки това Албания няма лошо отношение към България, за сметка на северномакедонците. Вторият най-говорим език след албанския не е английски, както сигурно предполагате, ами италиански. И всъщност търговията с Апенините е най-голяма.
Междуградските рейсове и бусчета в Албания не тръгват по разписание, ами чак когато се напълнят. Така че може сериозно да си почакате, ако седнете първи. В Албания все още има така нареченият полов аборт, който дори е легален. В смисъл, ако много искаш момче, но пък бебето се окаже момиче, можеш да принудиш жена си да абортира и да пробвате пак. Въпреки напредъка от последните години, Албания все още се счита за една от най-корумпираните държави в света. Редом с нашата. Там си е нещо съвсем нормално да платиш бакшиш на полицая, за да не ти напише глоба. Много хора си мислят, че Албания е някоя бандитска държава, но това главно идва от имигрантите в Западна Европа, които се занимават с наркотици и проституция. Албания всъщност се оказва една от най-безопасните държави за пътуване. Ако видеото ви е харесало, дайте палец нагоре. Ако ли пък не, онзи бутон до него. Вие си решавате, може ако искате даже да ударите едно дигитално рамо чрез бутона Thanks отдолу. Ще се радвам, разбира се, и ако го споделите в социалните мрежи. Но не забравяйте да се абонирате за канала от кръгчето с моята снимка ето тук горе и пръснете една албанска камбанка, за да ви известява, надявам се, всеки път. Имате още свободно време, което искате да прекарате, научавайки нови интересни факти ли? Няма проблем. Цъкайте бързо някой от ето тези двете видеа тук. Благодаря ви, че за пореден път бяхте с мен. Чао! И до нови срещи!